И здравейте хора, аз съм Дарчо и днес ще снимаме първи епизод в Ендерлора. Да, ще се биеме. И да отиваме, да си взимаме сета. Ще бъда с проторъка, защото в момента отиваме го няма долу. Преди малко скачаха по 3 човека тими. Да, имаме нов хоум. Както забелязвате, сигурно виждате, е ПВ1-то на Ender Chest, да. Намалях с лева, защото давах за ни приемам акаунти там. Да, хома ни го реднаха. Ето е Арчер, хакна акаунта на Тейкана и да. Но това просто не е замрънта ми. Какво да се прави? Да. Да, сега си нагласим пушките. Така, това е моя чест, това е на Destiny, който е Taken Down пеки. Ще да си оправя компютър тук. Да, ще си вземем един лек. Не мисля да не хора с левове. Няма хора с левове хора. Така. Да, няма хора с левове, защото просто ще ми трябват за по-нататък и да започвам. Вижте. Да, хора, виждате каква килаура е тоя. Ще ми го лапа после, ама се прави. Да бъдем като прота и да се пробваме да го убиеме това. Ох, майко. Да. Не го виждам. Равно напечатал добър на PvP. Но сега ще стана без инстант хилтки. И сигурно ще нищо не брада. Се надявам, че ще го убием сега. Убиваме го. Аз със страничка ли съм, бе? Аз няма страничка, хора. Съм трябвало да се бия с това. Добра. Убих. Да, убихме фулка, хора. Фулка. Ето, виждате, спечелихме си една фулка. Така. Сигурно ще започна да ми викате хак. Аз снимам се пак, ето. Така. И така, хора, и сега отново ще ходим на PvP, то е ясно. Да, то стигна ще си ходя. Обсидиан тук няма кафе, няма да ми трябва скоро. Така, тук фулки. Смешно не от най-хубавите. Па удар го ще си сложа, да. Ще хубава база. Тя проти единички ще си хвърля. Добре. Той е с фрик. Така, после ще му подреждам това.
Дарчоп, често да морти. Това меч няма. Ще я примечвайте, който ще се тук. Да. И да, хора, извинете, че просто но все още не съм такова, но все още не съм освоил точната техника за правене на клиповете и може и малко и да ви лага, но все пак това ми е един от първите клипове тук и изошла в YouTube, така че не ме хейтвайте, моля ви. Така, сега да си взема малко места на хелтки. Така. Сега не си вземе и не стан хелтки. Къде са? Не знам за какво не си правя, ама сега почти никога не съм си правил почнати в Ендървода. Ще взема още един наред. Да му това да не участва. Предлагайте музики така по време на битките или ако искате дори и без музики, защото така ми е по-приятно с музика, когато сме с Taken Down BG. Значи хората знаете, Taken Down, когато с него си пием и си пускаме една песен на Зис и се надъхваме на тапси. YouTube, Gaming. Ще им скоча, защото неща да ми... Хората, знаете, не само тия нове, където седите така на спалне. Сега те ще... сега 4 в 1, виждате. Ще почна по... Чекайте. YouTube. Значи да, и този клип ще бъде предоставен на God Amnesia-та. И да, виждате. И да, сега и то ще умре. Ще ги... Шит! Добре, изчезвам от това. Махам се, разкарвам се. Swag. Always for swag. Добре. Мишката ми бъдна хора. Седите за това. Добре. Ще се умира, да. Хора, видяхте, не се срадвам за протройката, а се срадвам за това. Аз се срадвам за шибаната ми мишка. Да. Сега съм бил взел в укшите сада. Силният път. Да, хора. Сега не ще сега да съм в укшите, защото виждате, скачаме на двама, нубове такива. Сенстива. Да, както казах, все още нямаме такива, все още нямаме много сетове, защото не рейднах това път с каки всички рейдна така. Ти изиграхме на PvP, мисля да скачам с фулки. Не сме, ще ми скочат. Да. Ще го заобсидяме. И да, очаквайте клипове. Сега ще кача и клип в един сервер, който е доста як. Да, видяхте малко PvP от мен, защото с малко и без ще трябва да излизам. Така за клипа, там за Cosmic Rush ще го кача след около 30 минути, като изляза. Опа. Да. Да, хора, това беше от мен. Аз бях Darkchop и се надявам клипът да ви е харесал. Споделяйте.
коментирайте, харесвайте си и най-важно да се абонирате. Томболката ще я тегля след около 20 съба. Като гледам, доста ви харесва. Спокойно. Това, че са ни рейднали, не означава, че ще спирам томболката. Дори ако насъберем още фулки, мога да направя и двойна томболка. Събчета няма се променят за двойна томболка, просто ще има 2 сета и 2 фул меча. Да, и така. И колкото по-бързо се съберем 50 съба, толкова по-бързо ще е томболката и толкова по-голяма. И да, хора, това бях аз. Това бяхте вие. Това беше нубският ни хом. Това беше ми пауъра. Това беше епохата и да. Чао, чао!